Преди времето, такова каквото го познаваме, преди раждането на звездите и вихрушката на галактиките, е съществувало царство от чист дух. В тази вечна шир, сияещ трон се извисявал. Той бил седалището на върховната сила, източникът на цялото творение. Но тъмнината, стара колкото самата светлина, жадувала за власт. В небесните дворове назрявал бунт, космическа борба за самото сърце на сътворението. Тази битка, водена върху платното на небесата, е хтяла през вековете, оставяйки своя отпечатък върху гоблена на човешката история. Ехото на този древен конфликт все още резонира в нашия свят, шептейки през коридорите на властта, проявявайки се в непрестанната борба между доброто и злото. Въпросът остава: кой седи на трона на този свят? От плодородния полумесец на Месопотамия до слънчевите равнини на древен Египет, цивилизации са се издигали и са падали. Всяка е търсила власт, всяка е жадувала за господство. Империи са били построени на гърба на роби, подхранвани от ненаситния глад за контрол. Религиозните институции, някога фарове на надежда, са се оплитали в мрежата на земната власт. Символите на властта са се променяли, от фараони до императори, но основното течение е оставало постоянно. Жажда за контрол, желание за доминиране, за подчиняване на света на неговата воля. Тази амбиция, тази ненаситна жажда за власт, шепне за по-дълбоко влияние. Дали само амбицията на хората е движила тези империи? Или те, може би несъзнателно, са служили на по-зловещ господар? Ехото на този древен космически бунт резонира най-ясно в райската градина. Тук, в този рай, човечеството се е изправило пред първото си изпитание, първата си среща с изкусителния шепот на забраненото знание и власт. Змията, хитра и измамна, обещала на Адам и Ева самото божество, силата да решават добро и зло. Защото Бог знае, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като богове, познаващи доброто и злото. Битие, глава 3, стих 5. Изкушението се оказало твърде голямо. Човечеството, съблазнено от обещанието за забранено знание, отхапало от плода на дървото на познанието, и в този момент всичко се променило. Раят бил изгубен. Грехът навлязал в света. Но най-важното, отворила се врата, портал, през който по-тъмна сила могла да влезе и да предяви своите претенции. Змията в градината не беше просто звяр. Тя беше измамник, манипулатор, майстор на шепота и полуистините. Тя предложи изкусителна сделка – власт в замяна на вярност. Тази сделка, сключена в сърцето на Едем, ехтеше през вековете, оформяйки хода на човешката история. От скритата ръка, водеща Римската империя, до сенчестите фигури зад световните войни, могат да се видят отпечатъците на този древен пакт. Царе и императори, водени от амбиция, са сключвали сделки с невидими сили, жертвайки душите си и душите на своите хора на олтара на властта. Този пакт, този нечестив съюз, продължава и до днес, скрит на видно място. Огледайте се. Кой наистина контролира потока от информация? Кой диктува разказа? Кой печели от хаоса и разделението, които измъчват нашия свят? Пета част – империи и оценки. Днешният свят е залят от информация, но истинското знание остава неуловимо. Бомбардират ни с новинарски цикли, социални мрежи и какофония от гласове, всички борещи се за нашето внимание. Но зад тази фасада на прозрачност се крие по-дълбок, по-коварен контрол. Помислете за силата на централните банки, контролиращи паричния поток, диктуващи икономическите реалности на нациите. Вижте влиянието на медийните конгломерати, оформящи разкази, моделиращи общественото мнение.
А какво да кажем за тайните общества, за които се шепне тихо, истинските им мотиви са заболени в мистерия. Тези институции, тези империи и оценки притежават огромна власт, често действайки извън обсега на отчетност. Те действат в сянка, дърпайки конците на правителствата и влияйки върху самата тъкан на нашия живот. Шеста част – разкриване на принца. Има име за силата, която стои зад тези системи за контрол, име, прошепнато в древни текстове и изричано със страх и трепет. Той е наричан принцът на този свят, владетелят на въздуха, бащата на лъжите. В Евангелието от Йоан Исус се изправя директно срещу това същество, наричайки го принца на този свят, онзи, който няма нищо в мен. Тази конфронтация, този сблъсък между светлина и тъмнина, разкрива истинската природа на духовната битка, бушуваща около нас. Принцът на този свят действа чрез измама, чрез манипулиране на истината, чрез съблазняване с власт. Той предлага света на сребърен поднос, но на ужасна цена – предаването на нашата свобода, нашите души, самата ни човечност. Седма част – цената на скритите истини. Истината, казват, ще ви освободи. Но каква е цената на тази свобода? Да търсиш истината в свят, изграден върху лъжи, означава да се впуснеш в опасно пътешествие. Това означава да поставяш под въпрос всичко, да оспорваш разказите, с които ни хранят, и да гледаш отвъд болото на внимателно конструираните илюзии. Системите за контрол процъфтяват върху невежеството, върху апатията, върху нашата готовност да приемем света такъв, какъвто ни е представен. Да задаваш въпроси, да мислиш критично, да търсиш знания извън одобрените канали, означава да станеш заплаха, мишена на подигравки, цензура и дори преследване. И все пак цената на невежеството е много по-голяма. Това е загубата на нашата свобода, нашата способност да действаме, нашата способност да мислим сами. Това е приемането на свят, контролиран от невидими сили, свят, където истината е стока, която може да се купува и продава. Осма част. Събудете търсача в себе си. Пътят към възвръщане на нашия суверенитет започва с една стъпка – пробуждането на търсача в нас. Това е възраждането на онова вродено човешко желание за истина, за знание, за разбиране. Това е смелостта да задаваме въпроси, да оспорваме, да отказваме да ни се сервира дезинфекцирана версия на реалността. Това пробуждане не е сляпа вяра или сляп бунт. Става дума за ангажиране на нашето критично мислене, за търсене на знания от различни източници, за учене да различаваме истината от лъжата. Става дума за разпознаване на фините начини, по които сме манипулирани, контролирани и държани в състояние на страх и зависимост. Инструментите за разпознаване са на една ръка разстояние от всички нас. Имаме историята като наш водач, древна мъдрост, от която да черпим, и неукротимия човешки дух, който копнее за свобода. Пътуването започва с един въпрос. Ами, ако всичко, което си мислех, че знам, е лъжа? Девета част. Възвръщане на вашия суверенитет. Светът може да се управлява от принца на този свят, но това не означава, че сме безсилни. Нашата истинска сила се крие не в земното владичество, а във връзката ни с по-висш източник, сила, по-голяма от всяка земна власт. Време е да си върнем суверенитета, да излезем от сенките на измамата и да влезем в светлината на истината. Това не е битка, водена с мечове и щитове, а съзнание, с осъзнатост, със смелостта да кажем истината на властта. Светът чака онези, които са готови да видят,
да говорят, да действат. Времето за самодоволство е отминало. Бъдещето принадлежи на онези, които са готови да се изправят и да кажат: няма да бъда повече пешка в тази игра. Избирам свободата. Избирам истината. Избирам суверенитета.